При награждаването беше подчертано, че спасителите са проявили изключителна доблест, бърза и адекватна реакция. Лично благодаря на младите хора за проявената смелост и изпълнен граждански дълг. Едновременно с това съм изключително горд, че в областна дирекция на МВР Пловдив и в частност районно управление Карлово има служители, които притежават висок професионализъм. 11-годишното момиче е било извадено от водата от състезателя по борба Тони Танчев и ефрейтор Никола Върбанов. Двамата върнали момиченцето към живот с сърдечен масаж и изкуствено дишане. Най-силно се запечата в съзнанието ми, може би, момента на момичето, когато се събуди. Ти като го видиш, няма как да не успеш да се мобилизираш и да тренеш да му помагаш. Майката на пострадалата петокласничка благодари на спасителите и призова да се вземат мерки за обезопасяване на екопътеката, по която са тръгнали нейната дъщеря и двете й приятелки. И трите семейства трябва да ви уверя, на трите дечица сме с изострено чувство за справедливост. Децата не са си правили селфита. Просто са се разхождали, качили се на малко по-голяма височина, когато са били на скалите, е придошла някаква голяма струя вода. След като помогнали, полицаите се отправили по екстремна пътека, за да спасят другите две момиченца, които бедствали върху скалите. Децата били открити невредими.